Аз съм DimiDX. Днес ще снимам на един пъзел. Изглежда готино, но не съм го играл, честно. Аз съм невидим. Добре. Като гледам е супер як пъзел. Само да ви кажа, имам право на 15 минути, така че като знам клипът няма да е дългичък. Виж, че трябваше да тръгна там. Тук мога ли да се върна? Мога. Значи първо си вземем тук левър, брони. Тук поне има храна вече. Така, почваме правила. Така, добре, разбрах. Горе-долу. Така. И ето, тръгваме, минаваме пъзела. За сега изглежда готин пъзел. Вижте от няколко левела. Като гледам. Не ми казвай, че това е лабиринт. Майко мила! И това трябва да го играя. What the fuck? Чудя се откъде се почва. Сега ако умра, няма да си го простя никога. Има чест. Джойнк. Ако успея да скоча на тези стълби, аз не знам кой знае колко добър в парк. Фак. Какво пише? Oversip. Котър. Окей, нищо не разбрах. Почваме да паркура в начало. Добре. С диамата на броня няма да ме напали повече. Ще тъпваме само на... Паднах в вода. Имах вода. Не виждам къде да стъпя. Окей, бро. Това ще спра да горя. Трябва да чакам да спра да горя. Ето. Почвам да играя мапа. Добре, не съм сигурен, че пак натам трябва да мина. Картина. Ще си играя по златните блокове. Не ми по какво е. Дори да е стълба. What? Joink. Знаеш ли, че има нещо в картината? Jump Boost. 2. Голдени полки. Като гледам, май ми трябва Jump Boost. Щом са сложили. Аз не мога да взема и да си махна от има. Тук ще трябва да почнем да джъмпваме. Там виждам чест, там виждам изхода. Там виждам, че не трябва да отивам сега. Оп. Така. Ще успея да джъмпна там. Аз съм паркур бро. Има чест. И pleasure plates. Не мога да отворя чест. Гадно. Май трябва да почва по тия. И докъде точно? До честа и до една врата. Там има картина, сигурен съм, че е скрито нещо, но сега не ми пука. Ето и вратата, обаче искам първо да... То пък честно не мога да го отворя, нали? Не, мога. То път е направо да може да се отвори. Ето, сега ще мога. Какво? Слушали са го грешно? Гадост. Добре, пак не мога да отворя честа. Джамбустката някога ще ми свърши или се чудя. Що аз не мисля така. Мисля, че нямам pleasure plate. Добре. Би трябвало този паркур да не го почваме сега, тъй като видях вратичката, но сега ще си играем паркура, им предвид няма да спирам
да си го играя, защото... Всъщност да, защо да спирам да си играя паркура, след като вече съм го почнал. Тук имаше чест, в който няма нищо и не знам как до сега не се е запалил. Чудя се. Аре де. Дали трябва да съм клекнал? Най-вероятно. Най-вероятно ще падна. Качвай се, качвай се, качвай се. Ще успях. Ще успях. Не, ще умра. Трябва да стигна до стълбичката или до оня златен блок преди да умра. Преди да умра. Бягай! Аз мря в лавата. Чудя се как да отключа вратата. По-добре да игра на друг паркур. От това нищо не разбирам. Чао, чао! Мисля да игра на ултра паркур. Във въздуха ли съм? О, леле, как се оплаших. Добре, че има невидими блогове. Леле, ултра паркур. Тук как яко писано. Да. Сигурно. Не. И влизаме и почваме да играем паркура. What? 3-3-1. Дърва 2-4. Окей. Добре, нищо не разбрах се, да. О! Това е яко. Струва ми се. Олеле! Това е супер гадно. Яко. Долу ли трябва да падна? Пък да минавам това. Е супер гадно за тия блокчета. Не знам обаче на къде трябва да вървя. Дали надолу. Или... И не знам, ще почна... Ще почнем отдолу. Защото и без това паднахме. Не, защо се качих тук? И включен ми аутоджъмпа, нали? Сега не знам как да се върна. Май ще трябва да умра. Бай-бай. Почвам от начало, защото нищо не... Изгубих се. Няма връщане назад сега. Това ще е супер гадно. Трябва ми чекпоинт. И къде трябва да стъпа след като го мина? Мисля, че видях къде. Добре. Мисля, първо да игра на другия парк. Мап. Лава. Да, екстрем паркур. Екстремният. Добре, това звучи одобряво. Welcome to the parkour by Dead Minx. О, леле, майко! Стига, бе! Пак ли с путащи блокчета? И джъмп блокчета, като гледам. Това беше лесно с джъмп блока, ама тия будещите вече няма да ги изтърпя. Олеле. Не знам как го минах. Така, това е доста объркан паркур. Навсякъде има пътища, от които мога да мина, но всъщност преследване от чувството, че не са правилни. Това ме избута. Фак. Жлунг. Този път няма да се отказвам от паркура и няма да излизам от мапа. След ако не го мина, де. Така. Трябва да сме супер бързи, ако искаме да минем
тия супер гадните бутала. Ох бе! Значи винаги идвам преди буталата и винаги ме бутат. Да, защото са бутала. Всъщност, дори името си подсказва. Бутала. Бутат. Естествено. То път се стягам. Стягам се, хора. Оставаме още 5 минутки. Нищо. Ще поиграем малко, но не че аз искам да спраде, просто до 5 минути, ако не съм го качил. И предвид, имам право само на 15 минути. Повече от 15 минути ще стане някаква грешка и няма да мога да си го прехвърля в YouTube. Леле, трябваше да дам само напред газ. Иначе вече в точното време бях. Сега ако пак се объркам и пак дойда по-рано или по-късно, Значи, този паркур е малко гаден. Малко. Добре. Сега! Добре. До тук добре. Тук. Но. Има още супер много трудни части. Как ми се махна, бе! Значи, хора, това... Определено точно това не мога да го мина. Обаче аз не съм читър, аз няма да читам. И искам ми се. Но... за феновете. Няма да читам, защото съм честен човек. Като си имам предвид, че до сега в YouTube не съм снимал и не съм по-точно качвал никакви видеоклипове, нищо не направих. Дойдох по-рано, доста по-рано. Даже не можа да ме избута. Но с това винаги се справям. Мисля, че изгорях ден, не помня точно. С първото бутало, но с второто вече не съм се справил ни един път. И преди вървял съм по него, докато съм го, само че не мога да мина на следващото блокче. Яй! Сега тук ако изгореше ужасен гаф. Просто е трябвало да джъмпна след като... Не, това продължа. Аха. Как се прецаках? Спря ми спринта. Ще да кажа глупост. Къде са буталата? Това е брат ми да пита. Ето го да е едното бутало. Без бутала ще да е много по-лесно. Но, ако се превключа на другата версия, ще е много гадно, защото буталата може и да са изчезнали. Де ще изчезнат, по-скоро ще се превърнат в някакви други блокове. Обаче не знам дали ще са бутнати. Не, няма да са бутнати. Прецаках се отново. Значи това е супер гадно. Не е гадно, а трудно. Но... Добре, хора, остава ми още една минутка. Надявам се да мина поне тези бутала и малко по-нататък. Но... съмнявам се. Как ме прецака, бе? Так му щях да скоча на него и той ми се махна. Добре, хора, в следващия клип от 15 минути отново ще снимам следващата част на паркура. Надявам се този клип да ви е харесал. Почти ми свърши времето. Остават ми още 3 секунди. Както казах, надявам се клипа да ви е харесал. Сега ще спра да снимам, дами и господа. Не забравяйте да се абонирате. И... направо... това е краят на клипа. Чао, хора!